Османла. Тук няма Османла. Дядо и прадядо му били участники в Плевен. Ей, какво като е бил? Ти защо не остана в Плевен и дойде тук при бай Георги? При Джордж да вървиш да живееш? Участвал в войната, майор бил. Верно. Османска империя. После? Ударили гърба на турците, загубили за кровите империята. 640 години продължи Османска империя. И ти сега поддържаш, ти си османлия, така ли? Аз съм османлия. Аз не се менят законите. Ама османлията не пие ракия карнобатска? Или пещерска? Всички пият. Не. Това са лъжа. Не. Османлиите не са били такива. Те после тия бачите и тия короварите са продали империята накрая. Сигурно и дядо ти и той е бал някакви там по Плевен. Някакви корови. Затова малко поколението има короварски номера. всяко поколение има. И защо тук не се ожени за белгийка ми остава да ми заруваш? Едно време аз ти направих документи, оправих всичко. И пак ще да останеш, ще да имаш вече пенсия, ако беше слушал. Не послуша тогава. Документи няма да правиш сами мамиш. Кого лъжиш ти? Мене лъжиш. На кой не съм направил документи? Кажи кой е дошъл при мен, нямал документи. Ти нямаш никакви документи, аз тогава ти извадих, ходихме по посолството. Как можеш да говориш такива глупости? Нали ходихме по посолството с такова, извадиха ти документи, отиди си в България. Адресна регистрация ти направих. Ти от мен, ако не си доволен, извинявай, ма. Аз на толкова хора направих документи тук. Да прави пак същото, бе. Опре същото. Как да оправя? Фирми да работим, ма. Аз нямам фирма тук, в България има фирма. В Англия има фирма, тук нямам фирма вече. Нали едно време ще имаш фирма? Имаше, ма тя затвори. Като ти няма работници, като няма сериозни работници, като... Ти не оценява, като не оценява така. Чака рака. Прибери се в България, аз ще ти намеря там да ти праща всеки ден храна, топла храна вкъщи. Искаш ли? Да се фанем ли на бас? Че мога да го направя? Ти не можеш да се оправиш. Не мога? Никога. Аз съм шарлатан на дявол на дяволите. Не е така, виж, не е. Кажи някой от моите братя тук да работил при нас и да не си е получил парите, а да не е такова. Кажи някой. Ти помахни се? Не, Арнаутин. Ти си помахни. Не. Мене не може да държиш. Арнаутин съм в България. Никога. Арнаут не може да бъдеш ти. Как? Моята фамилия е Арнаут, бе. Кого ще държиш? Мене не може да държиш. Знам арнаутски, бе. Ние говорим вкъщи арнаутски, бе. Не говорим помашки. Иди, млади. Не съм балама. Аз съм дявол на дяволите. Да. Ти така.